ще ви скандализирам с него, затова накрая. Може би беше грешка, че не снимах влог от Паула. Здравейте, добре дошли отново в моя канал. Аз съм Ани Димитрова Свец и не сме се виждали от доста време. Последните видеа, които публикувах, бяха влоговете от Гърция. Днешното видео, както сте разбрали от самото заглавие, ще ви покажа какво съм получила за Коледа. Тази година, често казано, бях доста изненадана, защото нищо не знаех от това, което трябва да получавам от хората. Ще започна с това, което държа, а именно тази огромна възглавница. Имам същата мъничка, която е за кола и е в колата ми. Ми се ходеше до колата, за да взема. Едно към едно са. Просто размерът е различен. Имам одяло. Това е бежево на цвят. С реснички. Тази година получих храна, която вече я няма. Или няма смисъл да ви показвам. Но получих и винцок. Ето тази гривна. Нещо, което получих е една чаша, която е доста конкретизирана за мен. Не знам, тази чаша много се харесвам. Което обожавам, просто наистина го обожавам, е ето този несесер с моето име, който вече мина няколко участия. Всеки път, когато знам, че ми трябва, аз го пълня и побира изключително много неща. Друго нещо, което получих е комплект на тресаме, но разбира се, вече изхвърлих кутинката. С шампуан и босъм. И към серията имаме шнова за коса, която е доста е здрава. Впрочем, използвах я, удържа ми косата. Моята коса трудно по принцип нещо я удържа, но това върши работа. Друго нещо, което получих е ето този комплект на Lancome, който реално съдържа спирала, с която съм и в момента. Доста съм доволна, аз съм много претенциозна от гледна точка на спирали. И в момента само една реално много ми е харесвала на Maybelline Sky High, мисля, че беше само че черната. Имаме молив за очи, имаме това, което ни и за измиване и премахване на грим. В смисъл, кожата ми чувстваше много приятно. След това не ме раздразни около очите, самите очи, нямах никаква реакция, което е уникално, когато се говорим за такъв продукт. Имаме червена Lancome, с който съм в момента. Цвета му е 274, както получих този комплект, просто съм с него постоянно. Ще ви покажа, че което съм получила до момента. Днес е 28 декември, но още имам подаръци, които аз трябва да дам и подаръци, които следователно трябва да получа. Парите също не няма да ви показвам. Друго нещо, което получих днес. Днес е 28, да вметна. Е четки на Real Technique. Закъснял подарък от мама. Не знам кой е подарят закъснял подарък. Са вътре 4 броя. Те са за лице като цяло. Имаме и поставка за четки, което е към комплекта бонус. От другата ми приятелка. Скрънчи, което исках днес с него да се вържа косата, но реших да ви го покажа. И ето този плотник. Моята буква. Плотникът е много приятна материя. Много ми хареса как ми седи. Не знам, влюбих се в този плотник. Този пуловер също ми е подарък. Него получих вчера. От сестъра. Няма да ви казвам кой от кой, обаче това е от сестъра и трябва да запомня, когато аз гледам това видео след години. Тя ми подари тек. Nike тек. Мисля, че е тек флис, не съм сигурна. Обаче просто е тек. Точно като реално на приятеля ми е буквално. Аз неговия, ако можех, ще я открадна и него, но точно тази дреха не ми дава да открадна. Това, ако виждате, се показват едни джуджета. Това е спален комплект, който получих. Но нямаш как да ви донеса цялото легло и да ви го покажа. Хора, това, което сега ще ви покажа е нещо, което аз издирвам от години. Мисля, че 2017 пуснаха този парфюм и той изчезна ей така. И аз от тогава не съм се здобивала с него, освен с малък тестер. Moonlight, парфюмът на Ариана Гранде, който е феноменален. Тя има толкова хубави парфюми, аз съм много и други парфюми, но този просто това е парфюма. Тази чанта е от мен за мен и още едно нещо е от мен за мен, което ще ви донеса с малко да ви покажа. Ще ви скандализирам с него, затова накрая. Ето тази поставка за гримове за четки, която се върти. Има стойка и тя се върти. И е уникална. Капак се маха и се слага, прилича ми на розата на красавицата и звяра. И нещо, което много ми харесва. Това е от приятеля ми. Това е една снимка от Паула. Може би беше грешка, че не снимах влог от Паула, но щяхте да видите как за цялата вечер изяждам половин хак. От хак. Ето това колие и този пръстен, който е от Пандора,
са някои от забавилите се подаръци. И да, и в момента обработвам просто видеото и реших да ги добавя. Ще ви скандализирам с последното нещо, което отивам да взема. Това са нещата, които получих, които до момента са при мен, другите не знам какви са, не знам що са. Отивам да донеса това, което ще ви скандализирам. Това, с което ще ви скандализирам, е постелка, матрак се води, за акупунктура, бодливо. Това е около половин метър това, малък вариант и е супер бодливо. Наистина. Го се ляга, когато те боли гърба или какво там. Но облегчава много. И после те боли от това. Ама е готина. Никой не би си купил Коледа акупунктурен матрак, както аз. Та, приятели, това беше видеото от мен за вас. И обещавам, тук пред мен и пред вас, че 24-та ще има видео поне всеки месец по едно. Всяка година го казвам, но тази година просто съм категорична в това. Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Моля да се абонирате, да дадете палец нагоре и задължително дадете палец нагоре. Ще се видим, когато се видим, както обичам да казвам. Целувки, до скоро и този път Арчи ма честа. Чао!